Какво става, хора? Аз съм Стоян и днес ще играем Euro Truck Simulator. Да. Сме цъкали игричката от доста дълго време и реших да се завърнем. Опа, какво е това? Нов камион? О, не, фак. А, па защо, изгледам си ми мокро. Да си мих преди малко ръцете. Ще бяга туалетната и естествено ще мокра, изгледам си, супер. Америка, а не, Европен трябва да искам. От Европа искам лъбата. А, ей гъна! Ялин! Караме се с Каня. Не, ман... Брат, само манили. Ма и дафове, ма. И Ренота има, брат, ама. А, Волво. Няма ли с Каня лъбата? А, ето ги, бе. Тие баш ли са, бе? Ми аз съм това с Каня, ама тя е много скъпа, ти тече са кинтавата. Ей. Да се сбора няма ли нещо, бе? Ей, само хубави камиони тук карат, бе. Ей, майко! Къде ми са, майко? А той ме тук му е още на Скайня. А тя същата е. Все хубави камиони има тук. Някото му е брък ма. А все, но ще го мислим по-нататък. Окей, аз направо мисля да тръгваме. Да, брат, някакво обратно. Окей, без повече се бавим. Хора, нова жега. Тук има пазарик и жега. Който пазарик ще знае. Та при започнащи поискам да ви кажа да се абонират за канала, след по един палец. Тук ми дирате във харесало. И да го споделяш, приятели. Така, сега. Сливен, Стара Загора. Окей, хайде, че поне 80 км. Чайте хора, че аз нещо цъкам. Абе, дай някакво време там сега. Няма само на едно и също време да играем. Тъй, че... Това е безмислено, хора, аз ви казвам. Те, извинявам, че не съм снимал доста дълго време, просто... Нямам време и днеска намерих времето. Клип за 120 абонати ще има. Ще има, но... Скоро трябва да... Не знам. Скоро ще има клип, но ще има. Това ви казвам, че ще има. Защото не може... Та няма. Окей. Сега да включим фаровете. И да тръгнем. Айде де. Между другото имаше един епизод, който бях снимал. Само, че той беше ми крашна. Той е смисъл ми крашна. Накрая. И реално той седапса ми стоеше в телефона. Нали. Връзваме на четвъртата минута. И направо не знам. Токли не мисля да е повече от 15 минути. Не мисля да е повече от 15 минути този клип. Господи, едва да караш автоматик, бат. Но искам мърче скорости. Никой игра... Не знам дали мърче скорости са към мен.
ей го на. Окей, сега. Сега хора, втръгна някаква служа. Има 82 км, тъй че това е малко. Окей, айде отваряй портала. Сега... Оп, леко. Сега потегнем. Окей. Е, ребе, това е днешно на море. И то по ограничението е 30. Не знам. А, ми трябва мигач. А това климатика ли? То не е. Жига сега, но то пък. Топ. Сега е добре. А, тът. Наша, къде отиде? Наша. Днеска не мислях да снимам като цял хора, но... Неже нямаше кой да прася и реших да си взема телефона и да снимам. Айде. Оп! Сега отида на магистралата, майко! Леле, майко! Спусти, трябва да си намеря лента за каране. Окей, от тук да станаме. Ще сме бавни. Със външта не го мога си контролирам като колата. What the fuck? Да, реално на игра е много по-трудно да се кара. Не, че е по-трудно, мисъл, влана ще ти бъгне, ще ти бъгне гъста, спирачката. Абе, страшна работа. И затова тук много не мога да се кара хубаво. Но вече истинския живот се кара по-хубаво. Со там е друго. Как ми крашна работа. Я ми кажа за какво трябва ми крашва е така. А кажете що? Не знам какво се случва вече с този телефон. Айде бе, и на мой един завой да взема като хората. Те бе, кири бе, вон модел. Ех, е наша. Абате! Какво ми стана? Аз, брат, не съм играл тази игра от няколко седмици. Какво стана? Може я да управлявам ли? Топа, бата, бил, ама те хората се усраха с тези игри. Пълно вижте графиката на тази игра. Това е толкова... Съвсем нашите магистрали са по-различни. Ма няма борове така, брат. Брат, защо този злан иска завила? Е, там малкото им покаче завила, брат. Но толкова завила, нищо трънки завила. Ти е този злан е предсакан. Това не може да се проляка от хората. Абе, не знаме хора, бе. Та игра е... Толкова шитна, че е направо. Окей, сега веднага ще трябва да отиваме нататък. Ето, що сега ми изкочи. Ех, е, къде тръгна, бе? Къде тръгна, бе? Ще трябва да убивам. Окей, аре зове, бе. Нещо не знам какво случва с тази игра, вона е много гаден. Аз съм сикал с лекота, аз си го взимам. Ето така. Е врат да ми бъгва. Аре. Не повярваш им даде да го карам. Окей, вече сме на 10-та минута и... Още малко ще свършим.
Да не повярвате, че този епизод ще го направим бързичко. Миналия епизод, като идиот се съгласих за 800 долара повече да го паркирам. Ето, днес. Този път няма го правя, защото пак ще ти е клипа 20 минути. Смешното съм спирало да яма е. Ах, майко, забрай! Нищо, тук трябва да има съм нещо. И аз гледам горивото ми, че е вече насвършване и... Ей, това фана на горно ля... Ай, ужас. Как ми не дигна въобще, съм всеки метр, ако му опитам. О, не! Фак. Опа! Дън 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 дън. Плеснах се на някъде. Нищо. Катихме се отново. Остатни 5 км. Е, много малко. Добре, добре, игра, морът се, спри да ми бъгваш. Спри да ми бъгваш. Хора, върваме към ще спре да игра тази игра. Що трябва ми бъгва на всяка секунда? Това е отвратително! То вулан е... Ех, е, е наша! Айде, оттече. Тай в камера. Абе, пука ми кой има рожден ден, но ай рециптирва, бе. Ей! Бе, защо не отрим? На паркинг, бе. Туду, аре, беги пати, бе! Къде си би тръгнал? Дудук! Дудук, мръсен да си гледа работата! Ара, бабата е. Тръгни! А, стиса, нали? Пу, най-накрая. А какво най-накрая, бе, брат? Тука, ман, ти дева ли има, бе? Тош ми свърши горило този куца на тътрия. Аре качи са, е! Тъпа игра. Втори епизод, втори, за втори път ще трябва да се занимавам аз с тази малумна игра. Аз ако знаех, че така щях да си карам по-зле. Какво случи с тази игра? А малумно малко. Хора, аз ви казвам, още малко тази игра ще я приключи, няма да игра повече. А да видим, а да видим. Искам да завърша епизода. То всичко трябва ми влаги като на куче, бабата е. Топа бия, такива китайски игри почнаха правя, че... Да, баба, това ще папаш ми... Ей, не накрая. А, чакай, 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 чакай. Фак, пребак, с толкова тежко, че нямам вече ремерки, е. А, имам бе! Окей. Окей! Може да успеем? Няма да успеем. Ужас. Тази игра ще напише един отзив, сега ще напише един отзив.
Разгеле, тръгна! Чакай да го направя на тъм дебове. Трябва се трябва да направя на тъм дебовата. Къде ли? Е, но... И ще да хай да ми платят. Сега сме точно 2 км. И ще питам да ги мина, че съм... Окей, спира. Газ! Абе, бата, е така съм на бата, на зигзаг, не е пук. Как да ринга така? Интересен епизод, а хора. Право. You have reached your destination. Естествено, че скипна. Окей! Ами... Естествено, че ми дадат някаква тъпа реклама, която... Нали? Окей. Ами... В край на краищата получаваме... Пари като 6560 долара, като нямаме експресенс и пеналит. И не сме харчили пари и сме готови. А, what the fuck, бро? Ужас. Ами, окей, това беше кратко. Ами, това беше епизод, хора. Надявам се ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате за канала. Оставете по един палец. Тук му тира това харесало и да го освояваш, приятели. Малко лудо. Пак епизодът стана около 20 минути. Но, няма значение. Важното е, че не е половин час. Сега, 10 секунди, тишина от мен. Yeah.